Така, зрители на Шкрибок 7, аз съм Дитмастери, това е епизод 3 от въпроси и отговори и нека да започваме. Първият въпрос е от Metal Fatala. Защо почнах да снимаш с Bandicam или поне защо снимаш с нея? Започнах да снимам с Bandicam, защото прави клиповите малки и може без интрото да ги качвате директно във VBOX-а и така вместо да коментирате директно качвате. Или защо снимам с нея, както казах сега. Наистина добра програма и предпочитаме по-добре от Fraps, ама Следващия въпрос е от Fearful. Ако те викнат в SK клан, би ли отишъл при тях? Много ясно, бих отишъл, велик отбор са. Следващия въпрос е от Любио. Що си дребен? Питай комшията Иван. Следващия въпрос е от Like a Boss, долна черта. Ако можеш да промениш нещо в Майнкрафт, какво ще да е то? Щях да възстановя обикновените дърва, да няма бяло такива тъмни, да си баш обикновеното. Да вкарам такива, ако ще вкарат животни, да вкарат крокодили, такива прости животни, птици и така нататък. Следващия въпрос е от Fast. Искаш ли да направим нещо като шоу на Майнкрафт? Не искам, по проста причина, че не ми се занимава да правя шоу. Ако ще правя, не знам и аз кога. Така, следващия е от Powell, Powell с двелата. Би ли ме рекламирал? Не. Следващия въпрос е от Nasco98, би ли снимал с мене? Не знам. Expire, кой ти е любимия спорт и спортист? Любимия ми спорт е футбол, също и фриран, те са два. И спортист, кой любимче ми? Спортист не се сещам, иначе от Бербатов ми е любим. Следващия въпрос е от ProDonaman 333. Би ли снимал на Saints Row the Third? Не бих снимал, защото при проста причина, че компютъра ми е слаб и няма да ми тръгне. Но ще снимам на някакви други игри, ще видя каква. Следващите не един въпрос, няколко са от Алехандро 123. Първи въпрос, как се казваш? Винаги го казвам в клиповите, Павел. Втори въпрос, как и откъде почна да играеш Майнкрафт? Почнах да играя на 1.66 версията. Трети въпрос е, ако някой те помоли да снимате, ще снимаш ли с него? Зависи. Четвърти въпрос е, ще се отказваш ли от геймплей? За сега не. И последния въпрос е от Divine. Какво би направил, ако знаеш, че Майнкрафт е най-яката игра? Как ще да реагираш? И аз не знам. Според мен не е най-яката игра Майнкрафт и никога няма бъде най-яка. Има по-готини игри от няма, пак е готина. Няма да реагирам, просто нищо няма да направя. Благодаря, че гледахте епизода на въпроси и отговори. Задавайте въпроси под коментарите, под клипа и това беше всичко от мене и чао!